Айде, пуснал са. Дай тази подсъкване. Айде за победа. Да знаеш, че нивото мога да се опусти. Изведи ме, не. Къса е. Атака. Той да пречи, аз съм ще чувам. Аз едно време съм гръбне, като удара там. Пречи. Дева, много сбива, защото... Ами не мога да я дъгнам. Като мога да я дъгнам. Трябва да съм същата. Да те забила ми ясно. Кажи. Това там. Това не съм играла боли. Едно време на млади години. Примерно, да. Това са на стара години ли? Пада топката, не искам да пада. Охо, сердеш. Като не мога гора и почваме да се... Да. Защо да се разменям? Ако му... Защо? И да, Аз Кристиян се забила. За да ти. Това процес на игра, не? Значи мога... Професионална работа. Ото си якито малко. Ей. Малко е неудобно сега. Тут с ти, с Нус неудобно. С на Иван пък е неудобно. Важното да има извинение. Лека, Вярно е. О, какво ще е? Ама не сме зле. Никой не го е казал. Ами пади, да, малко стъпка нещо. Тръгна експрес. Я плонжирам другият път. Кажи бе! Черна дупка има там. Ко стана? Загуби ли ме? Кажи! Ко? Сади, че ти Иван много добре ще играе волейбол. Ей сега, пуши една цигара и да. Добре. Аля, Не знае, нещо да му задагри? мога да ми е тук. Да. Мога да я удра, дара цялата ръка. Да бе, първо. Загрял. Или прегрял. Мога да отива. Не ли мога корала, бе? Ай сега оцели. О, Браво, браво. Айде, включи другите. Бобе! Маги! Повече. Маги! Не ли? Маги, не ли? Разтай там топката. Давай, Белене! Охо! Ти си тъжки за мен. не, скрита ли мамка? Ете ли тук ако стая? Час мога да дадам. Трябва да се окличиш, не му и са. Не ли? Не ли за стария един? Крисия е на друго мнение. Да. Началникът. Да. Малко се лъзга травата.
Браво, Наско. Добро включване. Плезна. Плезна. Не, Дум. Аз я скриви. Къде е бабата? Оттам по собите. Че дали съм пуснал да снимам. Да, оборя. Идвам, сега ще ме кажеш. А? Изпуснаха топката и там. Ага. И търсят бабата. И да виж бабата дали е там. Овка, Къса. трябваме водка вода. Къде ми водата? Атака. И аз с пълната пръста. Еме, както оцелиш? Да. Не се е играл в боя, добре. Можеш? Можеш? Бомър! Ало, ще се отболите. Докъде ти бе? Маги. Сама бе. Куда падне, да? Охо. Айде пак. Айде да ти говори. Тайм аут. Сега има време да се пием всеки какъв пи. Ще му назе час с кантизна дъвки да се сгрижи. Конкретно това. Браво, Наско. Аз не помня горе-долу кога беше. Не желая. Като време. Като скръве ударила. Мама ми стара. О, с чегарата, виж го, който се удари. Про. Just a pro. Нокман. С кракът, браво! Викам са плако ме му. Аз малко се лъзгам иначе. Аз къде ти има долу про? Лаком долу. Чух вратата обаче. Не, чегарата ще е трудно. Ала. Каса. Искам ги високи. Още ли е? Айде, Маги. Дегай. Леве, салото. Ножица. То боли до едно време. С ножица я удръж. И аз като много. Маско, къде отиде? Още ли е? Салсо. Не, стори ми се, че някой отвори в там. Ще обръщаш като бола. Стопашка. Какво сте се разгонили тук? Това поне. Кръста кипе. Накрая болни. Искате да се развалите да не ходите на работа. Познахте? Да. Селата. Ти беше селата. Ай, тук не пече и аз ще дойда. Посвети се на камерата. Маги. Нас
Маги! С коленото. Не беше баш коляно. Айде! Салто! Салто! Ножица! Ножица! Това вече беше. Ничего, ножица не боли. Ма, ти беше смеят как? Да, ти да обичаш как ми. Не, Раня, стоп, Раня. Треба, други. Да. Връщай се. Нас кой занимавайте се. Къде ти е? Глътка. За мен си глътка. Охо. Ай, тук му се ударя човек. Зарети. Сервис! С отскок! С бубер! Я пердоле. Имам странно предчувствие, че ще ме падне брат. Възможно е. Пускай Рая, аз ги изглеждам по правията. Имам лошо предчувствие. Какво имаш? Лошо предчувствие. Там не гледат за някакво удари. Тъжен шаман. Тъжен шаман. Виж, кръсто не гледа как се... Давай, Наско! Маги! Кръс! Брата! Всички отначалото започват. Маги, изведи ме! Висока! Таман изута, види. Бе на пулса и денето. Кръсто да се смее. Алба се. Пак? О, Много добре. май не си яла. Давай, да се чакал, че ще ма метиш. Давай да! Давай, ама. На половин час седи топката. Мога назад това. Няма нищо. Можеш. Много лесно. Пирдоле! Оп! Оп! Ти се да не правил. Марто е, че не пада топка. Много добре. Айде. Черната точка. Мъртва точка. Да. Мъртвец. Още ли? Сервис. Много не стак, Точно на пилето падя. Не я удръж. Хвърля ли се? Не, бе. Брата! Нека си. Я да я мама, как се практиснема. Едно ти те. Три пъти се размина за четвъртия. Аз съм тогава на това място. Аз съм тук. Е опасно. Там. Виж телефон, снимайте. Снимате? Мога да върна.
може да удари. Спасяемо. Не беше очаквано. Не спасяемо. Вие само двамата ли си играете? Пак. Джазъл. Сега ще да забиеш. Ама аз искам да ямам да не уръкне. Давай, да! Трябва да скръпя. Той аз трябва да скръпя. Не, опитвам се. Опа. Без да искам. Ще искам малко получи парабола и да... Айде. Да имаш време да се вместиш. Скриви крака. Десният го бил, ама левият ти. Отсеквах камера. То шамар Не да с пръстите. настъгнах се не протага. Айде, бре, Чакай. Помали ли? Чекма за буря главата. Не се придай, не са надолу. Аз де гарде марде си почна на боли. Не ме нима нищо. Добре, айде Алексей ще забива в теб тогава. Sorry, guys. Отлей. Бавим се. Нощта. Айде, Рая. Там гледате, момар. Наско. Забивай! Охо! Другият път. Защо кръщи? И аз деца вика не помня кога съм играл. Мога ги наслучва. Чекаш, како се застанал и чекаш да ти я дадат. Да Не, не аз бе със още реда, където трябва. С тия цели и мога между другото. Можеш! Можеш! Мога! Охо! Давай, забивай го! Айде! Маги! Ема да и някой... Я завете. Аз мога буря да я прави. Не, аз мислех, че той още е отзад. Вие само двамата. Айде! Ая, пусам. Давай. Не трябва да се влекали. Ой! Седно даже от едно съм разлучен. Айде, който е пак. Ако се направя кръст монтаж на клипът и се сложи боба на тум за 30 секунди отгоре и напеда и само пляс. Не само чакали. Някой. Можеш! Не е паднала. О! Разпънай всичко. С ти го скате? Ами няма идея като нещо се Като залъзнеш един път опъна са малко. Вие футбол ли? Така. Какво стой? Айде! Става муна! Не, върнете, че не на фокус. Те аз я на
съзнанието. Камерата гледа на тапка и Не морда и където ще е. Алексей? А? Перфектното прекратие. То се откукал. Това посрещам за гъбка, аз знае ли къде живи? И тук е те с лева. Да, бе, да. И колкото е по-силната, а толкова спушно. Точно. Аз мога да мръзна. Един за тази. Забило! Извеждам! Къде си? Айде! А ти падна и аз тогава съм. Кой ме плашиш? Тряскам те. Не нарочно да го правиш. С левата, еш? С дървената ръка. Да, извинявай. Не прави на цели. Хайде, Рая, сервис с отскок. Е как? Фърляш топката, за сигурно ще се удариш. Не мога да види. А да, мога така. Дай така. Пазете я. Виж види как се огъя назад. Давай. Контратака. Охо, шампионка. Контратака. То да, ще ме записва така. Това беше как. Къса. Ами, не дей. Оре, почу. Ти ще гуниш топката. Не, стой, Сега ли беше там сега? Не гони топките. Иди от другата вила и чекай. Там няма. Топка. Я дай топката да я показвах и да я пред. Е, кой се... Бепка, не? Гледаш? Показвам ти, гледай. Виж така топката и от тук е. Оп. Я опитай. Ма без да хвърляш топка. Не, така, Виж с това. Не с това. Мисъл, няма да дигаш топката, се стои само удря. Е, така. Така. Само, че по-силно. Ще опитам пък. Играй така с дланта. Газ. Виж, гледай, стай. Аре, че става. Ето, ще се получава. Давай. Десният. Милен, как нас гърне. Давай. Аз съм тук обаче. Добре. Сервис. Можете ли? Ирдоле! Бобе! Наско! Къде си? Наско. Кулката е съдено, случайно. Не стана какви си. Давай, Рая. Давай така, както ти Както искаш, да, както ти така удобно. е по-добре. Да ще загъвки идат отдолу. Охо, носене. Охо! Между другото, Yeah. бяха светнати и сега изгаснаха. Да, Кои? лампите бяха светнати, сега изгаснаха. Сега дърна. Не знам, сега като го изгасиха, тогава се забелязаха. Датчикът нещо не учи. Правилно. Тур склеп става сигурно 20 минути. Може да го спираш. Акцентите ги има и Ха, не. А, кофрилата. Спокойно. Да, чай. Айде, прозорце, отиде. Има дете. Разбира се. Абсолютно. Аз
Тук ще направим. Аз къде съм? Където застанеш? Аз мисля, че само двамата си играете. Така като дойде на главата, що не я сам. А? Така ли? Айде, Рая. Стига! Наско. Ти каза, тък му нас, която даде. Къде го крас? Поса съм те го пребал. Идра! Спирай клепът. Спирай го, да, ще да.